Ще направим едно поздравче, ама вие стойте на дансинга, без да се мръднали, че ставам. Значи, ще направим една песен по желание на Мартин Карбовски. Аплодирайте, този човек е тук на вашия празник, бе хора. Хора, пари дават да седнат до него, той дойде да седна до вас. Ще ти направим... ти пък шиш ли ще ви дадеш, бе? Една голяма пара от най-конспиративния водещ на България. И става за Карбовски. Ако направите ключе Карбовски, вече не се... Добре, добре... Ключека на Карбовски. Искаме камъни Сваровски. Ключека на Карбовски. Искаме камъни на Сваровски. Ключека на Карбовски. Искам камъни на Сваровски. Ключека на Карбовски. Искам камъни, ако може, на Сваровски. И шаблене само за Карбовски, на вноски, на вноски. И шаблене само, оу, ключека на Карбовски, камани в Сваровски, ключека на Карбовски, оу. Може ли ми изплащане? И да най-низки вноски. Ей, една голяма пара, наистина голяма пара от господин Карбовски. Една е тя, това е реалността. Зелената мъгла, карамела вилла. Ей, полицайче, дай една петичка. Виша се папа, върлива на топичка. Ще дай на каса, по земленско паса. Пробай се, опани от маса. Ани са живи, не са ли ти яко. Това е върше. Само пейна и гитара. Брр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 . Марихуана, дрртак. Дрртак. Само за Карбовски, дрртак. Камъни Сваровски, дрртак. Само за Сваровски, дрртак. Марихуана. Почвам, брати, с втория план. Ето го Карбовски, той е най-голям. Айде бе, Карбовски, яки са ги очилата. Оу! Каже се, мати, барата. Айде бе, Карбовски, почвам втори план. Ето го Карбовски, той е най-голям. Айде бе, Карбовски, ти си най-голям. На вашето внимание, водещият на втори план. На втори план, на втори план. Дай на вечер, аз съм много по-голям. На втори план, на втори план. Благодарим! Това беше от ефира на Но Би. Който не прави фристайл е педал! Който не прави фристайл е педал! Ей, раз! Дядо Мраз е педерас! Та-и-ли-ли-ли-ла-та! Та-и-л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 и